И понеже всяко едно читалище, когато има секретар на горе, над него има началство. Това началство в едно читалище казва читалището настоятел. И аз нали съм зле с паметта. Между прочим, постановчика Бойко ми е братовчет. Вика, братовчет, ти ще излезеш да поздравиш Господ. Постановчик Бойко ли е да братовчет, бе? Така, да, и аз понеже, като те, вика, Петро също си записва, и аз съм си записал ясно като точка. Оне ден, изварено съвещание на читалището настоятелство, извлечение от протокола. Ето, първа точка. Това, че гостува драматично кукленият театър Иван Радоев от Плевен на сцената на Народно читалище Никола Йонков Вапцаров, Червен бряг, добре! Аплодисменти! Това, че... Точка 3. Ама защо вечера за двама, като са трима? И за това... За това читалищното настоятелство ми гласува известна сума и аз съм запазил в ресторанта масата четирима. Споменавам името на ресторанта от съображение конкуренции и папараци. Така, уважаеми дами, Аня и Ани. Марш! Десет цветя са за вас!